Здравейте отново от мен, Иван. В това видео ще разгледаме една друга интересна и полезна тема, а именно за спецификациите на смазочните продукти. Разбира се, знаете, че не всяко масло е еднакво. Има различни стандарти и класификации, които ни помагат да изберем правилното масло. Има няколко организации, които определят стандарти за смазочните продукти. Някои от най-важните са Дружество на автомобилните инженери, по-познато като САЕ. Те класифицират маслата според техния вискозитет. Колко гъсти са. Има така наречените моноградни масла, които са с един вискозитет, например САЕ 40, и мултиградни, които работят добре при различни температури, например САЕ 5В30. След това идва АПИ. Това е съкръщение от Американски петролен институт. АПИ класифицира маслата според качеството им за бензинови и дизелови двигатели. Обозначенията са с две букви, например СП за бензинови и ЦК за дизелови. Колкото по-напред е втората буква в азбуката, толкова по-нова е спецификацията. Съответно, толкова по-ново и по-добро е маслото. Например, СП е по-ново от СН, което е по-ново от СМ и така нататък. След това е АЦА, от Европейска асоциация на производителите на автомобили. АЦА има следните спецификации. За бензинови и дизелови двигатели са обозначенията с буквите А и Б, съответно А за бензин и Б за дизел. За двигатели с системи за твърдите частици с буквата С и за тежкотоварен дизелови двигатели с буквата Е. Язо пък се казва Японската организация за автомобилни стандарти. Язо е особено важна за мотоциклетните масла. Например, спецификацията за мотоциклети с мокър съединител е МА и МА2 и за тези с отделен картер е МБ. ИОСАК се нарича Международния комитет за стандартизация и одобрение на смазочни материали. ИОСАК определя стандарти за икономия на гориво и защита на двигатели, като най-новата им спецификация е GF6A. ИСО е международна организация по стандартизация, всеки може би е чувал за нея. ИСО има стандарти за различни индустриални масла и течности. NLGI е Националният институт за смазочни греси. NLGI класифицира гресите според тяхната консистенция. ASTM е Американското общество за изпитване на материали. Те като цяло разработват методи за изпитване на смазочните материали. ДИН е Немски институт за стандартизация. ДИН определя немски индустриални стандарти, включително и за масла. Освен общите спецификации, много производители на автомобили имат и свои собствени. Например, BMW има Long Life спецификации LL01, 04, 12, 14 плюс 17. VAG групата има множество, като например 504, 507 или 508, 509, Ford, GM и така нататък. Важно е да се проверява коя спецификация е препоръчителна, защото за един и същ модел автомобил, но с различен двигател, има понякога по два различни вида масло. Да се разбират спецификации на смазочни продукти е важно най-вече за бюджета ни, защото грешките могат да струват скъпо. И така, това беше най-общо по въпроса с спецификациите. Надявам се видеото да ти е било полезно. Благодаря за вниманието. Ако искаш да разбереш повече по темата, разгледай в Академията за масла на Midland BG. Чао от мен и до нови срещи!